А вчера ви показахме още един случай на разминаване в епикризата и реално извършените манипулации. Към нас се обърна майка на дете, на което ръката е била гипсирана в болницата, но според епикризата му е извършена много по-сложна операция. И понеже не видяхме никакви белези от тази операция, нашия репортер Стойчо отиде в болницата, за да разбере защо се е получил така. Симпатягата, Стойчо. Той път, да бе, и той е симпатяга. Всички са пък уникални, симпатични и прекрасни. Аз съм ги избирала лично. След като се уверихме, че детето няма никакви следи от операция, се върнахме отново в болница Бургасмет, за да потърсим логично обяснение на това поредно недоразумение. Там, на почетно място, в кабинета на управителя, вече стои нашия златен скумпс, който той заслужи със скорострелното си уволнение от поста заместник министър на здравеопазването след наш репортаж. Доктор Пацов, да започнем първо с вас. Епикриза от вашето отделение, отново с вашите подписи. Да ми кажете какво точно сте извършили на това 7-годишно дете. Пише, че има оперативни процедури в областта на раменния пояс и горния край. Детето идва и навсякъде, където е прието детето, погледнете. Имаме насочваща диагноза, щупване на долния край на хумерус. Това е в областта на лакътната става. Навсякъде в листа е описано в областта на дясна лакътна става, дясна лакътна става, навсякъде. Това са документите, които са при вас, а това, което е дадено на майката... И в един момент в епикризата, която е дадена на майката, отзад се появява думичката рамо. Как така се появява думичката рамо, като е лакът? Точно това се питаме и ние, как се появява думичката рамо, и това за нас прави цялата документация неадекватна. Да, ама тази документация ние пише майката, нали? Това е нашата грешка. Това е нашата грешка, че е занижен контрол върху извършването на техническата документация. Тоест пак ли техническа грешка, така? Тоест пак техническа грешка. Какво е направено точно на това дете? Ние не знаем. Няма да знаете коя е достоверната информация сега. Това е преди 9 месеца. Еми, ясно, ама... не го помня. Точно трябва да помните детенцето, нали? Точно за това се води тази документация. Затова сме уведомили касата, че тази пътека според нас е неправомерно усвоена и ние сме помолили... Добре да, добре де, доктор Пепелов, кой знае в крайна сметка какво е направено на това дете? Има неспазване на определените изисквания за, за реда и за издаване на съответно... Операция има ли направена? И... аз... И вие ли не знаете, отварено ли е детето или не е отварено? Или само гипс има? Тази документация ние не можем да кажем. Оперативен достъп имаше ли? Няма значение дали няма е до рамо. Идея. Няма идея. Вижте, тук пише оперативен достъп. Щом тази думичка рамо се е появила, всичко останало е недостоверно за мен. Ами вие как ги разписвате тези епикризи? Не ги ли четете, когато ги разписвате? Защото тук и двата... За съжаление сме подценили документалната страна на лечението на пациентите. Даваме. А под колко такива протоколи сте се подписвали без да ги четете? Най-вероятно са доста. Така, изглежда, че може да има много такива сбъркани епикризи. Твърде възможно е, затова сме ви благодарни, че насочихте вниманието ни към съществуването на такива документи. Нашата вина е в занижение контрол на изготвянето на тази документация. Взели сме мерки това да не се случва. Назначен нов технически секретар. Сток, какво излиза? Добре, че бяхме ние да ви открием грешките, защото вие иначе нямаше да си ги откриете. Благодарен сме за това. А още грешки дали ще излизат? Твърде възможно. Колко тефтера има тук и от нито... Аз ви показах на това. От никъде не става ясно какво точно сте правили на детето. Така ли излиза? Мога да ви кажа, че на детето белег няма никъде. И такава оперативна дейност не е извършена. Аз ще ви повярвам, защото няма спомен за случилото. Щом като няма в рамената става тя описана, значи това не е истина. Вашите подписи стоят под нещо, което не е истина. Да. Много страшно звучи това. Поемам се вината напълно. Обещание за по-строг контрол да поискаме освен от вас. Какво ще предприемете, за да не се случват за в бъдеще такива неща? Еми, както вие сам казахте, контрол. Обещавате това да се случи? Обещавам. И сега, доктор Пацов, освен и вие трябва да обещаете. Контрола вече затегна. Уникални епикризи, уникален контрол! Поредна техническа грешка и то пред очите на нашия златен скунс. И всичко това е за сметка на нашите здравни осигуровки. Агенция медицински одит потвърди нашите разкрития. Ще проследим и дали ще бъдат наложени санкции.